на две части, след това тези две части на други 4 и така бавното разсичане, целостта на този организъм води до неговото умиране и до неговото отслабване. Затова ролята на западното средновековие в разбиването на на това взаимно проникване между религия и наука. И на трето място, появата на аскетизъм в мюсюлманските среди. Не казвам ислямски аскетизъм, казвам появата на аскетизъм в мюсюлманските общества. Това са трите основни причини, които са довели до нарушаването на автентичният образ на исляма, както бе ниспослан по времето на пратеника саллаллаху алейхи ва салям, нарушение в съзнанието в представите на мюсюлманите днес. Нека да се спрем първата точка. Мас-медиите след 11 септември, след взривовете на кулите в САЩ. Започна една нова история, която засяга 90% и повече мюсюлманите и тези, които принадлежат към исляма. Не, че човечеството никога не е попадало под ударите на терора и тероризма, но сега, след 11 септември 2001 година, се заговори усилено за този проблем и тук в частност визиран бе ислямът и мюсюлманите. 5 години вече медиите не прекъсват да говорят и да правят връзката между мюсюлманин и терорист, между ислям и кръвопролитие. До там, че в момента в Западна Европа и на Балканите се говори за ислямофобия, страх от исляма сред хората. Според данните на професор Весела Табакова, преподавателка в факултета по журналистика в Софийският университет, анкетирани са 30 студента, които учат журналистика. 3 от тях са казали, че няма ислямофобия, няма страх от исляма. 27 се посочили, че в момента има страх от исляма, ислямофобия. Именно това е втората стъпка, която се целеше след тази медийна пропаганда навсякъде. Хората да започнат да се страхуват от нещо, което се нарича ислям, нещо, което се нарича мюсюлманин. И с други думи, всеки, който знае дълбоко в себе си, дори да таи дълбоко в своята душа, че той е мюсюлманин, още повече да загуби своето самочувствие и своята гордост и да се прикрива, когато се заговори за ислям, и да се дистанцира винаги от тази тема, която виждате, нейната актуалност ескалира със всеки изминат ден. Следователно, тук целта е след определението на мюсюлманите и исляма като фундаменталисти, радикалисти, че те са терористи, целта е да се получи страх сред хората. А този страх, то е средството, което манипулира, за да се постигнат политически резултати. Ние, знаете, бяхме плашени винаги за възникването на война между САЩ и СССР. Всички бяхме плашени, че всеки момент в миналото ще започне световна война между САЩ и СССР. На тази основа хората бяха плашени. На тази основа западният човек е продуктивен. На тази основа западният човек мисли, когато винаги има предизвикателство пред него. Точно на тази основа западните общества се развиват. Но видяхме, че война нямаше, но СССР бе разбита, бе разложена за сметка на един доминиращ фактор, на един доминиращ великан – САЩ. Ето, днес се появява в нашето общество подобен момент. Политическа сила, като Атака, използва това внушение, че езана пречи, че мюсюлманите пречат, за да събира гласове за политическите избори. Като цяло, използва се исляма след 11 септември за реализация на политически цели, които на Запад са ярко видими. На Запад, където има 50 милиона мюсюлмани, всяка една политическа партия казва, че ще се справи в кавички с тероризма и с фундаменталистите, само ако народа им гласува доверие и ги избере да управляват. Ето, започва да се мобилизира тази идея за ислямския тероризъм
за политическо доминиране сред хората. Затова ние виждаме, че днес навсякъде, когато попитате един обикновен човек, както ми казаха днес и приятели в Кочан, когато са поканили хора, се каже талибански истории. Ето, тази идея успяха чрез глобалните мас-медии да наложат дори до най-обикновения човек в най-малкото кътче на земното кълбо, където има хора. Ако отидете в Родопите, във всяко едно село, хората ще ви кажат, те са учили къде? Фундаменталисти. Затова автентичният лик за мюсюлманина, за исляма, за ислямската личност понесе големи удари и големи щети след тази световна политика, която бе насочена след СССР към мюсюлманите. Именно това е идеята, която западното общество носи, че на основата на предизвикателствата се получава развитие на обществото. Тази идея е спомената от Арнолд Тойнби, западен историк, философ, англичанин, който е казал, че развитието на обществата става, когато има предизвикателство. Няма ли предизвикателство, обществата започват да се сриват. Затова те винаги търсят тази точка. На второ място. Следователно, от първата причина може да извадим само едно изречение. След 11 септември се стигна до там, че да се очертае един израз ислямът и кръвопролитието. Ислямът желае кръвопролитието, ислямът желае насилието. Това е което, в момента обгръща обществата с силата на мас-медиите. Втората точка. Ролята на западното общество или западното средновековие в унищожаването на синхрона наука-религия. Това е аналогия, която ислямският свят днес прави, като втора алтернативна сила на идеологията на секуларизацията в арабския ислямския свят, която се бори с ислямското течение. Да покаже, че религията и прогреса, религията и науката са две несъвместими неща, които не могат да съжителстват заедно. Именно за това казваме, че ролята на западното средновековие от католическата църква най-вече и тези, които управляваха църквата, стигна до там, че да се разграничи много ясно хуманизмът, науката и развитието и религията. Вие знаете, че в средновековието, когато църквата поема управлението на Запад, тя се отнася срещу всеки един човек на основата, че човекът е носител на първородният грях. Че човекът е заслужил наказание, защото той ще със самото раждане е сгрешил. Абсолютно грешен фундамент на човешки взаимоотношения с хората. Затова църквата, не казвам християнството, забележете, не казвам християнството, казвам църквата в този момент, започва да преследва учените. Всеки един, който има познание, наука, представа за живота, той бива преследван от църквата и убиван. Затова, защото единственият глас, който е истински и обективен и правилен, е гласа на църквата. А църквата в това време, знаете, представлява религията. Биват убивани учените, толерантността е нарушена, няма изява на мнение. Има едно единствено мнение, което се третира и което се налага по диктаторски начин и авторитарен начин. По този начин хората на Запад почват да изнемогват, да не могат да издържат на тази диктатура, съвсем лаконично казано, правят въстание, побеждават църквата и започват своят ход на развитие. Тук аналогията, която правят някои течения, които се определят като светски, които предлагат идеологията на секуларизацията в ислямския свят, казват: мюсюлманите не ще напреднете никога и не ще се развиете до тогава, до когато не оставите религията, както направи западното общество, когато прогони религията и религиозните хора, тогава тръгна в ескалация в развитието и в науката. Тази идея от средновековието, тя е нанесла до голяма степен нова промяна в автентичният образ на ислямската личност, която описва Коранът. И на трето място, тук може би една много тежка травма. Появата на аскетизъм сред мюсюлманите.
идеята за отвъдното, че ние минаваме в един трансисторически етап от небитието през земният живот, смъртта и ахирета. И там вече е вечността, където човек или ще бъде в дженнет, или в джехеннем. Вярващите са намерили успокоението в това убеждение, че ще живеят, ако опазят своите ценности, религиозни ритуали, в вечна наслада в дженнета. Първото поколение, което възпитава Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям, разбира точно какво значи убеждението за задгробният живот, живота в дженнет. Че това изисква абсолютни усилия и развитие и много активна дейност в земния живот, за да спечелиш там. Тук, в епохата на аскетизма, хората разбират, че земният живот е презрян, че земният живот няма стойност, че земният живот не е заслужил внимание. Ние отиваме за друг живот, дженнета. И започват да, извинете за думата, да мързелуват, буквално казано. Изпадат в нехайство. Започват да се самоубеждават и между тях да цитират един консенсус, че те са, видите ли, нравствено чисти, спазват един религиозен ритуал и не ги интересува повече земният живот. И това е достатъчно, за да спечелят дженнета. От тук какво става? От тук мюсюлманите започват да не обръщат внимание на науките, на емпиричният опит. Започват да загърбват живота като цяло в неговата социална мрежа от икономика, от политика, от администрация. Не ги интересува. Интересува ги единствено религиозният, стереотипният ритуал и след това да дойде смъртта и да отидат в дженнет. Фактически получава се една промяна, едно разбиране в идеята или убеждението за дженнет и за джехеннем или за живот след смъртта. От тук отново виждаме, че автентичният образ, който ислямът поставя пред нас, в частност Корана, е нарушен. От тук се стига до това, което ние виждаме днес и живеем. Младите хора, когато им се каже ислям, едните казват, това е отшелничество, спира развитието, не ни дава прогрес и градеж на кариери, нямаме никаква полза да сме там. Ето, това е влиянието на този аскетизъм, който се е развил в исляма. Другите от тях казват, не може да съчетаем науката и религията, защото религията изисква от нас едно, а науката друго. Трети казват, тази религия, тя постоянно ни вкарва в проблеми, в битки, в борби, тя е радикална религия, която не ни дава спокойствие. Именно от всичките тези причини, които изброихме, се е получило това разбиране за исляма сред хората. Получил се един образ, че мюсюлманинът пролива кръвта на хората, че мюсюлманинът е неграмотен, че мюсюлманинът не се интересува от земния живот, че той е една личност, която просто се живее в своят свят. Личност, която не интересува нищо, освен някои религиозни ритуали. Затова младите хора не споделят исляма, защото именно това се очертава в тяхното съзнание. И аз, ако разбирах така исляма, нямаше да съм тук. Нито щях да съм в джемията. Защото, защо ми е такава система от идеи, която ме кара всеки ден в проблеми, която ме ограничава моите възможности, която ме кара към неграмотност и безпросветеност, която ме кара към учелничество. Но тук трябва да влезнем във втората точка от тази тема, която говорим, а това е съживяването на автентичният образ на мюсюлманина и на исляма от, тук подчертавам с дебели линии, неговият основен извор Коранът. Братя и сестри, приятели, ние в момента имаме един голям проблем, фундаментален проблем, който живеем. Че ние не спазваме изворите, източниците, от които трябва да очертаем какво значи ислям, какво значи мюсюлманин. Ние съдим за исляма по поведението на хората, което е лудост. Едни казват, исляма е тероризъм. Защо? Защото Бен Ладен взревил. Бен Ладен като взревил. Това си е неговото поведение. Това не е исляма. Ходжата откраднал. В исляма има кражба. Какво? Ходжата може да кажем, че е крадец, ако е откраднал, но не може да кажем, че в исляма има кражба. Следователно хората са започнали да окачествяват и да определят исляма спрямо поведението на мюсюлманите, което е изключително